Здравейте хора, ние сме в един сървър. Името му не може да... Какво стана, бе? Сега в момента ще оцеляваме. До мен е Blaze005 или в YouTube Ивославов. Сега трябва отиваме да оцеляваме. Ама той са мута. Аре, бе! Мотам са като патка загубена. Ади, патко. Добре. Yeah. Аз нарочно съм стъпи айтеми, сега тръгваме. Аз съм с Diamond. Yeah. Няма някой бай Гошо строи нататък. О, Diamond трудички намерих. Escape. Ня. Снимаме. Да, идвай тук. Ръбикаус. Чакай на Ръбикаус. Аре, човек да варим, че снимам, нямам време. Значи Мъра Бейкхаус. Голям. Гош, аре да варим. Кобе? Да варим, да оцеляваме. Моя Шубъркин. Какво? Шубъркин. Аз съм тъпа до тебе. Аз съм зад тебе. Шубъркин. Виж как се бъгва. Да, е така. Айде, чей. Аз ще защитам. Ако имаш пишак да точиш на меча ми, иска да ти го кажа какъв е? Добре, де си, бе? Меча ми Sharpness 5, Fire Aspect 2, Knowback 2. Не, аз имам такъв. На мен ми го дадоха. Кой? Админа, защото ми е фъра. Да, добре. Защото го познавам от един много як сървър, дед бях админ. Той е голям пич, всъщност. Пози! Ако си взел, Аре, живеем на дърветата отгоре. Аз се катеря като Тарзан. на Аз съм Тарзани. Бъгс Бъни. Тарзани. Ама аз съм Бъгс Бъни, не ми викай Тарзан. Добре, Бъгс Бъни. От вчера нали играхме в Карткрафт, но набаннаха, защото грифахме на къща и не можахме да се оставим и грифахме. Просто имаше яки айтами, заради това и грифахме. Но... Чекът паднах и сякаш вълна имаш под мене. Привиждаме се вълна. Я чакай аз да падна, чакай. Не на мен аз като ходя ми се привижда вълна. Не, като паднеш и те е червено. Става червено с едно кръв по земята. От цветчета. Аз ги намерих първи. Наша къща трябва подземна. Бяло маргаритка! Има рез. Чакай, бе. Жълто цвекче. Чак. Аз имам от всички по едно. Ела да събираме нещо, що чакам. Аз да сядам два люляка и ми фука. Аз имам да бера дърво. Бери си и би си, който искаш прави. Махни. Аз ще ти кажа, Ай, чочо, днеска като се прибира от Даскал, какво прави, бе? Къде одиш? Я разкажи на публиката. Бе, сега много. Сега ще разкажеш малко. Аз знам, искам да разкажеш на публиката. Аз съм разказвал вече. Какво си разказвал? Аз даже съм снимал. Какво си снимал? Снимал съм когато
Правя съм влог. Где си, бе? Много далеч, телепортни са. Ако въобще може. Чакай. Аз намерих още захарна тъстика. Например. Ти пия, ти, епити. Айде пиех ти. Аз съм като влак стреля. О, азур bullet. Азур bullet, чао азурчо. Ой, чакал. Виж, чеша. А ти си мати? Мати не можеш ме настигнат. Сега ще искам да пусни опа и ще стигна на секунда. Няма опции си. С едно бан IP. Да, добре. Пак не може да ме стигне. Така е позора! Иди! О, тикви! Има ли PvP? Не. Титан се убере! Ти човек от War PvP може да грифаш тикви безплатно. Ага, и после бам. Да. Взема един ден ги разчупих с меча. Що с меча? Защото меча чупи по-бързо. Ох, майко, чакай малко се правя лайф. Дай шка дупка. Чакай ла тука, бе. Аз играя с 16 такова. Дължина. С 16 чънка играя. Дей трап. Чакай, стои на едно място, не мърдай. Релоадват сървъра. Какво значи той? Ще разбереш като пораснеш. Ай, кажи де. Заставям там. Човек в сървъра ли си? Да, бе. Снима. Какво стана, бе? Ще не мога мърда, бе. Лага ти, защото с тъп лаптоп. То не е, че си тъп лаптоп, това, че не ти е преинсталиран. Знам, Те преинсталират, ама ако ти го преинсталират, си осмица да ти слагат. Иво, ела там дед бяхме. Ди репортирай са. Оф, сега не мога да се логне. Хора след малко идвам. И така, хора, върнахме се. И ние продължаваме. Къде ще оцеляваме впроче? Проче е назад. Ай, под земята няма гри. Впроче, ще видя колко ми клипа. 81 минути и 2 часа. Кога ще ги чакам? Аре, ела да си търсим място, пак ако намерим село и го грифам, че. Няма го грифам, ще живеем. Тяхо ли си, бе? Ами, какво ще го... Ще си вземем нещата. Помагай. Ари бе! Тъпа е врапал. Пали написа. Коля тъпа е... Приеми бързо, че умра от водата! Бързо! Бързо! О, спаси ма. Праш водата. Ам гличнах са! Искаш ли цветенца? Не. Моля тази миги, защото ми трупат място. Еми, аз имам. Нали ги имаш като моите цветенца? Не, нямам точно какво ти. Имаш ли люляк? Yes. Мак? Не. Попи, по-скоро. Да, ама нямам. Такова цвети? Там имам. Абе, за Мики да видим кои ги имаш и които си ги нямал, ми ги дай. Аз ще намеря малко това. Аз съм на фенси. Повечето ги нямаш, ла. Ама аз взех само люляк. Само люляк? Само люляк ли взе? Да. Помагай, така мародов разстоя, бери. Пука ли бе, аз заминавам линк към канала ни в YouTube, абонирайте.
Хора, ще се върнем след малко.